от тук нататък. Напишал бумагите, бе. Пак се почерпиш. Търсенето не се диплома, това са неверни данни. Използва се ръце нещо. Каче девятката ми хрватика покере. Съм казваш неверни данни, използваш Трябва да го стегаме ли това? Еми да, То няма ли размер? Не. сигурно има. това е твоята специалност. Центъра е ясен. Центъра нататък. Тук? Готово ли от тази страна? Не, още не знам. Аз чакам да разбера. Значи виж сега. Я не виждам, ще чакам да чуя. Значи хващаш го ето това някъде и следващия елемент го хващаме на 233. Значи това ще го фанем по-накрая да бъде, за да може да остане нещо. Да. Тук След това, това всъщност какво беше? Това беше това ти е... рефлектор или? Не, активният. В смисъл първи директ. Това е баш бос. Пусни бе. Това е директора, така ли? Точно така, да. Рефлектор го префърлихме отзада. Директора е 3. Така. Значи Да е готово. на 184 трябва да хванем. Само че... Те не са... Сега не са, трябва да хванем. Сега съм далече, така че... Само че той се хващаше по малко по-добре. Аз тук очаквах да са маркирани дължините, но не са, те се мери. Но сравнително добре се сглобява. Без настройки. Значи тези двете са за... Кашера обаче не се чува, аз съм на 450. Не се чува. Останаха ли чаркове? Значи това ти е елемент. За мачтата са и тези. Тези са за мачтата и са ясни. Те са 50 мм. Тези са за мачтата. И имаме... Трябва да има още една скоба някъде. Да не някъде по път. Под ръката ти? Да. Ето, тук. И още една. Да стане чифт. Надолу няма ли още една скобичка? Има сложена една. Две. Да бе, тя е една. Ама, Значи трябва да има една голяма за посредата за... Значи тези двете трябват, хубаво. И тези двете са с тези чапаците. Аз тук виждам точно толкова, 4 скоби. Тази защо? Тънката скоба, средното не е фанато. Ето го за средно. Тя се хваща за... Средно. Бумто масло. Ето това е... чакай малко. Това е бума към такова, а пък това е за средния елемент. Средното трябва да е същия размер. Добре. Значи, Това е за тази вертикалната. така, това е за... Да ще дигаме, бе. Но ние тръби. Сега. И това му трябва само гайки, ето го. Тук му трябва една такава подложка. Четири са малки, бе. Не от тези гайки. Са големите. От които? Ето ги. Елто ни е. Ете двете гайки и две шайбички. Добре, хайде. Не тая. Тук ще сложим. Да. Па са и топли вече. Потопли, бе, железо. Дай рулетката. Къде му е? Да ни продупчим някой дишек. Като го продупчим, че го залепим. Една като пие още една бира и като плюне и направо лепи. Сега. Така, размер. Сега размера. Казах ли, че това е да има една пластина. Къде е? Няма пластина. Няма ли? Да. Какъв е този изолатор? Това е дипло, бе. Не. Това какво е? Какво? Стъклопласт.
Трябва да му намерим по-натам от другия материал, това белия. Помпка да се казва. Тия дупчи си го ослабват малко е. Мене, това не беше рефлектора. Това е директора. Това е директора. Това е Big Boss. Па това тук е... Значи 184 и 8 между центровете на тръбите. Айде. Центровете. От директора ли? Па гледай директора, да не сбъркаш нещо. 184 и 8. Ти си. От център до център ли го мериш? Център от център. И му следи слънцето. Я. Малко дръпне. Ето го. Ако трябва да премерим и обратното разстояние, искате ли? Не, оттам нататък мерим другото. Ми да, добре, айде го премериме. Добре, това го премерих. Ама постигни леко, стигни лекичко и да премериме контролно и другото, да не се изненадаме. Още малко, така че да не може да такова, да не може да се размести. Да, с сърце, че го стана по-бързо и по-здраво. Айде да мерим другата страна. Колко трябва да е? 233. Опа, чакай сега. Ти си го дръпни оттам сега. Дай да пуснем 33. А няма толкова рулетка. Чакай да пуснем 33. И това 200. Какво стана с тази рулетка? 200. 233, да. Събираш малко. Аз ще го събера, но това тук се е стегнало. На дупката. И на дупката. Средата. Иха. Започват да изкачат искри от антената вече. Не бе, не е просто, ама не, това Бие то метка. Бие ток. Не ми ареса. Що? Дигни малко оттам оня край, защото опира и това е застанало на кестерме. Не е право върху това. Как ще проверим дали ъгъл е прав? То трябва да си го... Нали ляга така отгоре си? Върху това ляга. Да считаме на скобата. Теглите проверят се на максимален Да, брой ама гири. бях на късната антена, това не си ме чул. Аз се чува с тебе, на големата антена, след това време ти изключва. Това тук е много сублимно да не се натегне. Това плътно ли е? Ама гледай са, ако не го попристегнеш, ще вземе да се обърне. Аз съм го стегнал, ама Аз затова питам къде е пластината. Няма. Обаче, Тук тук наистина не се може да има, чудя. това е да, злото. верно е. Това диплова са. Да, правилно. Добре. И тук сега трябва да има... И сега трябва да направим за... Така. И... Чакай се. Изводите къде Дигни! дойдат, бе? Изводите тук ли на Стой, стой! Той! Апарата фана. Айде. Дигни да видим дали се открити като хора. Добре. Ай, върти се сега. Няма да се върнеш тук, кубичите. Двата края, един там, един Това разбрахме, че се държи. не в средата. Е, така. Горе-долу равни ли са, Викторе? Имаме един проблем обаче. Ти си най-висок, фанило средата. Фанило средата там, където трябва да бъде. Лек провъз. Дето това е, аз това го видях. Виктор е мачтата. Може ли седма? Сега върти се! Чакай сега. Ай, върти се сега! Има лек провъз, там тръбичка е малко тъпка. Няма как. Вижте, това е кус крак. Сега. Нормално. Къде беше... Искам да е як. Това е за експедицията там. Така. Къде беше 233? Това е разстоянието. Значи на 213 см от тук. Голетката. А тя са счупили, бе? Сега се хване ето това. А знама ли си винчета, болчета, гайки? На 213. 213, да. Да хванем и това нещо. 213 тук. 213. Дърпай си двойката. 200. Упс. Да.
Много па в края отива да му се нави. Те са сметани къде е центъра. Как го разчитам?